социалната мрежа едно видео, в което се така радват, че за първи път са попаднали двамата в New York Times Best List. Bestseller. Лист. Т.е. с своите си произведения. Както знаете, Матио Маконахи е там, между другото, вече 65 седмици с неговата автобиографична книга «Зелените светлини». А пък тя е с една по-различна книга, детска книга, която е много интересна, свързана с злоядите деца. И се казва «Опитай единствено една хапка». Нещо, което да, всички сме чували. Само една хапка. Аз не съм го чувал. Никой не съм бил злояд. Между другото, беше ми много интересно да я прочита, защото предполагам някакви техники се предлагат, но и двамата са много готини. Тя разваля, както ни каза, партито с обявяването, като каза, че тя за първи път, пък той е 65 седмици. Но са много сладки заедно, семейство Маконахи заедно двама на едно място. Те между и не само двама писатели, тя наистина са една чудесна двойка, тя напълно го преобрази него. Тя не му е, нали, първа съпруга. Те се занимават много активно с благотворителност, да. Имат фундация, специално се фокусират върху деца с специални нужди, така че са наистина двойка за пример. Може би точно. Е двойка, която води най-доброто един от друг, се развиват взаимно. Да, да, да. Браво, Матио. Да, това се пошегуват, че може би от чая, кой си пият. Да. Бил един и същ. Затова имате еднакви успехи. Но като сме на изкуството, искам само да ви, да ви кажа, имате последна възможност на уважаемите зрители на 10 април, сега в неделя, да заведете децата си на последния за сезона концерт на Fortissimo Familia. Да, брилянтните музиканти от Софийската филхармония ще свирят едно произведение на Бенджамин Бритън. Да, известен композитор. Точно така, така че ще имате възможност да се насладите, да заведете децата, а пък от това произведение те пък да се запознаят с тембърите на музикалните инструменти, което е чудесно. 10 април, неделя. Те правят страхотни спектакли, много, страхотни. Много хубави, наистина. Знаете, и Максим Ашкенази скоро беше при нас, заедно с Боги и разказваха за, за тези празници за децата. Това е чудесно и също и Софийската филхармония. Аз призовавам всички да ходят на концерти на Софийската филхармония. Фантастични са, просто невероятни. Има още малки. Диоги Георги Паликалов ще бъде. Да, и участва артиста Петко Ванелинов. Супер, да. Има една инициатива, само да кажа много набързо, София, концерти на Възглавници, където може да си заведеш малко детенце от 6 месеца до 3 годинки, съм водил Боян, лежат на ни възглавници, понеже още не могат да се прави, слушат цигулки и други инструменти. Ами да, и сега пак имаш възможност, пак да кажем, 10 април, неделя, в зала България, последна възможност, записвай. Едно време ние се шегувахме, че нали, африканец, когато стане шампион в слалома или спускането, е нещо много нехарактерно. Сега имаме такъв представител от Ямайка, ли? Но пък ви предлагам, при положение, че ни очаква пътуване из света, да видим едно такова нещо, като да речем скейтборд, по една не толкова характерна повърхност. Вижте този романтичен вариант на придвижване. Пясъци, дюни и дюнборд. Ама той това не е ли? На въздух ли е това? Не, това е по дюната се спуска. А, защото така тук аз трябва да ходя на лекар, наистина. Ама и аз не довиждам. Нали разбра, че при пролет на умора може да има и смущения в зрението, така че... Ма нали, да, той беше пациент. Ако от един път, ако се излекува, ай, още поне 2-3 пъти се помачкай. Ма това е хубаво, защото ако паднеш, нямате заболеване. Един вид нещо като... Единствено се притеснявам как се връща нагоре, като няма влек. Има доста да попътува нагоре по Бейра, за да може да се върне. Може ли само едно пуска? Сендборд. Аз доколкото знам да паднеш на пясък е по-зле, отколкото... Не съм падал аз. Значи трябва да паднеш. Лошо е да паднеш. Важно е да се нападаш. Една реклама и след това, нали разбрахте? Днес хвърчащите хора, отправяме се след това към Исландия, после към най-високия водопад и към Филипините. Ох, много романтично, прекалено романтично ми струва, че е ваша история. Бабо, това е шоу бизнес. Има защо. Бабо, ние сме само приятели. Той е добър актьор, играе го. Не гледа детето. Играе го. Любене. Не съм го виждал го. Ей, пада в них.